малък. Има леко влажни зонички. Така. До тук добре. Да, има една мокра зона. Поспъщи я зато коляна. А така. Беше добре за сега. Зоничка. Е, тук може да мина. И без да намалям. Добре. Така. Не мога да помня всичко. Затова ще се минавам както искам. По-лежерничко, така ще го раздавам.
Ecco Cocco Baby. Ah, gulé anche io. Got in scotchance. Woo! Yes! Woo! Got Scott, baby! Woo!